След като сте придобили лиценз за Unity Split, следващата стъпка е да сключите договор за Unity Split. Това ръководство ще ви преведе през процеса на закупуване на договор за Unity Split за Ultima. Влезте в уебсайта DeFi.U. По подразбиране ще се отвори таблото за управление на Unity Split. Можете да превключвате между таблата за управление, като щракнете върху съответните бутони в горния десен ъгъл под връзката за препращане. Превъртете надолу по страницата, за да намерите списък с наличните продукти за закупуване. За да закупите договор за разделяне, отидете в раздела Unity договори за разделяне. След като изберете най-подходящия за вас договор, щракнете върху бутона «Закупуване до него». Ще се появи изкачащ прозорец, който ще ви подкани да изберете предпочитания от вас начин на плащане. След като изберете Ultima, уверете се, че сте съгласни с предоставените условия, като поставите отметка в съответното квадратче. След това щракнете върху бутона «Покупка», за да продължите. В последващия прозорец ще откриете общата сума в Ultima, заедно с адреса на портфейла, на който трябва да прехвърлите посочената сума. За потребителите на мобилни приложения ще бъде достъпен и удобен QR код, който ще улесни процеса на транзакция. За да завършите транзакцията, изпратете точната сума, показана на екрана, на предоставения адрес на портфейла. Изпращането на точната показана сума е от решаващо значение за гарантиране на успешна транзакция. След като извършите плащането, изчакайте известие, потвърждаващо получаването на плащането. Поздравления! Успешно сте се здобили с разделен договор. След като сте закупили договора, ще забележите, че стойностите в уиджета за използване на разделен лиценз в таблото ви за управление са актуализирани. Закупеният договор ще бъде показан и в раздела «Моите договори». Ако имате някакви въпроси, свържете се с нашата служба за поддръжка и ние с удоволствие ще ви помогнем. Пожелаваме ви успешна работа!